зла боя върху рисунката ми в час и тя разпространява слухове, че съм преписвала от Андрей на контролното. Реших се всичко сама. Тя е странна. Сякаш се опитва да се сприятели с всички, но само влошава всичко. Сякаш нарочно е госва всички. Тя се опитва да се сприятели, а умишлено разваля всичко. Писна ми от нея. Трябва да направя нещо. Не бива да й се позволява да продължава да се държи така. Но как? Да се оплачем на учителя ли? Аз вече опитах. И какво каза той? Той не ми повярва. Тя винаги е толкова мила и добра пред учителите. Може би просто да я игнорирате. Тя ще се успокои сама. Игнорирането не е вариант. Тя трябва да разбере, че трябва да носи отговорност за действията си. Здравейте на всички! Подготвяте се за щафетното бягане ли? Здравей! Обсъждаме плановете си за уикенда. Ясно. Мисля, че може би трябва да отидем някъде след училище. На кино, например. Не знам, Рита. Аз имам работа. О, аз имам ангажимент. Някой друг път. Аз ще се разходя. Видяхте ли? Тя пък искаше нещо от него. Мисля, че просто искаше да ни покани някъде. Лео, кога ще се научиш да виждаш отвъд носа си? Здравейте. Защо не сте с Рита? Защото ние не й вярваме. Ай, напразно. Тя е страхотно момиче. Тогава отиди ти при твоята Рита. Ще отида. Добре, всички са се подредили. Започваме загрявката. Днес имаме упражнение с топка. Амелка, съжалявам. Не исках. Добре ли си? Всичко е наред. Амелия, бъди внимателна. Бях аз. И така, сега се разделете по двойки. Бети е с Лео, Амелия е с Рита, а Андрея е с мен. Бързо се разделете по двойки. Андрей, дай ми топките. Дръжте. Можеш ли да ми хвърлиш топката в ръцете? Хвърлих я. Не е моя вината, че ръцете ти са кашкавалени. Напълно ли си откачила? Помощ! Амелия, нараняваш новата ученичка ли? Да се обадя ли на родителите ти? Съжалявам. Продължавайте. Видяхте ли? Това е просто мъчение. Тя го направи нарочно. Сигурна съм. Да, видях как те бутна. Но на учителя по физическо не му пука. Най-важното е, че не се наранила. Слушайте, имаме проект по биология да пишем. Помните ли? Точно така. Съвсем забравих за този проект. Аз с кого съм в екип? О, не това! Уау! Аз, ти, Андрей и Рита. Каква катастрофа! Ще разсейва, ще се меси, ще прави всичко наобратно. Няма да мога да работя с нея. Успокой се, малка. Лео, ти с кого си? С Марта, Джини и Макс. Късметлия. Слушайте, имам една идея. Ами ако поканиш всички вкъщи да направят проект с теб и инсталираш там скрита камера, Камера? Защо? как защо? Ще снимаш как всъщност се държи Рита, когато няма учители наоколо. Това е супер идея. Показваш го на всички и това е, с репутацията и е свършено. Никой няма да повярва, че е правила нещо без да иска. Ами, всъщност съм против това. Амелка, не бъди глупава. Това е единственият шанс да я разобличиш. Или ще продължи да ти съсипва живота. Добре, приемам. Ще отида да говоря с Андрей. Не знам. Струва ми се, че Андрей се е сприятелил с нея. Да, по-добре да не казваш на Андрея още. Добре, ще я поканя от дома. Трябва да обсъдим проекта по биология. Да, разбира се. Так му се чудихме, кога ще се съберем. Амелия, и ти ли си в нашата група? Каква изненада! Предлагам да се съберем утре след училище от дома. Имам всичко необходимо. Аз съм за. Рита, какво ще кажеш? Не знам. Амелка, имаш ли достатъчно място за всички нас? Да. Имаш ли собствена стая или ще стоим с родителите ти? Има достатъчно място. А малка има голяма къща. Ти живееш в голяма къща? Не вярвам много. Ще ви чакам утре в 4 часа. Къщи. Ще има ли поне чай и бисквитки? Или не можеш да си ги позволиш? Ще си пишем домашните. Няма да ядем. Ще се
видим утре. Знаеш, че Амелка е кабеличка. Можем да купим бисквитки и пакет чай. Ако искаш. Няма начин. Щом Ама ми телефон.